Студиото ни вече е Красимир Каракачанов, лидерът на ВМРО, част от коалицията Обединени патриоти. Добро утро и добре дошли. Господин Каракачанов, няма как на фона на това, което случи последните дни, да не започнем с това. Бивши патриоти, казвам бивши, те са и настоящи, вероятно, според Движението за права и свободи, станаха част от онази политическа сила, върху която се упражнява патриотичното говорене в България през последните 20 години. Вашия коментар? Това ще бъде весело. Както казват древните римляни, пантера и всичко тече, всичко се променя. Може би тези бивши патриоти са станали либерали и си намерили място в ДПС. Или пък ако имаме предвид, че ДПС, лично техният почетен лидер, се отказва от либерализма и каза, че той се е провалил, може пък ДПС да стават патриоти, знам ли? Най-добре да питате тези, които си намерили. Всъщност той е един, които си намерили там подслон. Но в края на краищата всеки има право да се развива, всеки има право да се променя. Господин Каракачанов, обединени ли са обединените патриоти? Питам не случайно, защото през последния един месец и в медийното пространство излизаха различни новини, ако щете, които вие пък опровъргахте с една декларация. Димитър Байрактаров заяви, че има задкулисие. Вие се договаряте от едната страна с едните, от другата страна с другите. Валери Симеонов, говорим за ГЕРБ и БСП, за коалиционни партньори. Айде да бъдем наясно. Обединените патриоти са коалиция от три партии. ВМРО, НФСБ, Атака. Три партии. В това отношение тези три партии имат различни ръководства. Имат някои нюанси в програмата, в програмите. Нормално е. Това са три самостоятелни политически партии, обединени в една коалиция. И мога да ви кажа, че тези три партии в коалиция Обединени патриоти са много по-единни, отколкото да кажем партии, които са като БСП или ГЕРБ, с вътрешните им проблеми. Така че няма как три партии в една коалиция да няма някакви нюанси. Случайни ли са обаче тези сигнали в общественото пространство? Значи, първият сигнал беше абсолютно менте, ако използваме така. Кой има интерес от това? Имат интерес тези, на които не им харесва, че в България най-накрая, всъщност още преди 8 месеца, патриотичните националистическите партии се обединиха. Нека да ги назовем, кои са те? Да кажем, конкуренцията и ГЕРБ, и БСП нямат интерес от това, ДПС нямат интерес от това. ДПС на практика, видяхте, на президентските избори бяха пометени от Обединените патриоти. Сега социологията показва, че за пръв път по последните 27 години някой ще измести ДПС и те няма да са третата политическа сила, балансьор в българския политически живот. Външни фактори, ако имате преди това. Мога да ви го кажа директно. И до ден днешен посланника на Република Турция и Турското външно министерство се месят до вътрешните работи на България. Много така... По какъв начин? Доказателства. Какъв начин? Българските... И доказателства. Аз да не съм шеф какви на ДАНС. Какви са фактите? Ама вие казвате, вие хвърляте директно обвинение за това, че посланника се меси във вътрешната дейност на държавата ни. Мога ли да ви представя СРС-та? Имам информация. Все пак съм бил член на комисията по вътрешна сигурност. Добре, каква е конкретната информация? Конкретната информация е, че третия мандат, който трябваше да бъде връчен на Обединените патриоти за съставане на правителство, не е осуетен заради натиск от Брюксел, а заради натиск от Анкара. Факт. Говорил съм с хора от двете институции, от които зависеше даването на мандата, т.е. от институцията, от която зависеше даването на мандата, от президентството. Това е повече факти. Като стана шеф на ДАНС, ще извади се президента ли е бил? Моля? Натиска върху президента ли е бил? И върху президентството, говоря като институция, и върху Министерския съвет. Така че много фактори, и вътрешни, и външни, нямат интерес в българския политически живот да има един субект. Натиск към който... Плевнелев и натиск, моля? Към Борисов. Не, той Борисов тогава беше в оставка. Говоря, това е опити за внушение. С заплахи, включително, ще се пусне емигрантската вълна към България. Това са фактите. Извинявайте, обаче, ето ги причините. А това, че някой не се е намерил в листите на избираеми позиции и се е сетил, че нещо му стяга обувката, това е друг въпрос. Винаги го има и навсякъде го има. В тази тенденция, тази теория, възможно ли е тези напускания, Димитър Байрактаров, Слави Бинев, който пък отиде и в листите на ДПС, да откривате и дългата ръка на Турция отново в българската политика? Не. Или някакъв друг интерес? В конкретните случаи не. В конкретния случай става въпрос за лична реализация. Един е решил, че ще се реализира по-добре като кандидат за независим депутат, другия е решил, че ще се реализира в нечи други листи. Щеше ли да остане горд част от патриотите? Ами горд по принцип още след 2014 година не са част от патриотите. Те просто още на местните избори 2015 година участваха самостоятелно.
и си търсиха собствения път под слънцето. Изборите предстоят. Така че няма никаква драма. Аз пожелавам успех на колегите. В край на краищата, ако те успеят да влязат в парламента, ще има още хора, с които сме работили, ще има общ език. Изборите предстоят. Очакваме да видим и резултатите, разбира се. Казвате обаче, че има намеса от страна на Турция във вътрешно-политическия живот на нашата страна. Допускате ли да има и намеса и натиск по повод изборните резултати и провеждането на изборите? Винаги е имало намеса, говоря последните 20 години. И в какъв аспект? Ако може в конкретиката да дадем няколко варианта, които вие виждате. Ще ви кажа конкретиката. Да. Помните, че именно Патриотичният фронт беше причината да се премахне безразборното откриване на секции в Турция. Значи на изборите 2014 година в Турция имаше 139 избирателни секции, в които гласуваха по 1200, 1500, 1600 човека, което е технически невъзможно. С промените в закона за изборите, именно промени внесени от Патриотичния фронт, тези неща повече няма да се случват. В Турция ще има максимум по закон 35 секции, от които десетина ще бъдат в нашите дипломатически представителства. Ако ме питате, и това е много. Какви са вариантите за манипулация? Нещо, вариантите което за манипулация вие са следния. Първо, в Турция изборите не ги организират Централната избирателна комисия. В Турция изборите не се организират от българското посолство, а в Турция изборите се организират от турската държавна администрация. 2009 година има конкретни случаи решения на Конституционния съд на Република България. Имаше касирани избори в 6 или 7 секции, в които секции са гласували по 2000 човека. Беше направен следствен експеримент, при който се доказва, че не е възможно 2000 човека в рамките на един изборен ден да гласуват в една избирателна секция. Имаше пропаганда по частни и държавни медии в деня за размисъл и в деня за избори. Очаквате ли подобно и сега? Очаквам. Такава ли е цената? Така, другото нещо, което е, организираха се и се плащаха от така наречените изселнически организации автобуси, които идваха да гласуват в България. Ще ви го кажа в прав текст. Това е публична тайна. Може да попитате някой колега от ДАНС или от все пак някоя специализирана служба. Турските изселнически организации, т.е. изселнически организации в Турция, са на бюджета на Външно министерство на Република Турция и се контролират пряко от МИД, турската разузнавателна служба. Това не е ли ясно на всички? И сега какво ще се случи? В тези 35 секции, отново през турската държава, ще има натиск за да се гласува. В момента тече една кампания в Турция от тяхната администрация, в която се издирват български изселници, т.е. български турци, които живеят там, и им се обяснява, че те трябва да обяснят на родините си в България, че трябва да гласуват за ДОСТ и за тази проердогановска коалиция. За ДОСТ е пропагандата основната, според вашата информация. И в момента е за тях. Организират се 1000 автобуса, които да бъдат изпратени в България. Това са 40-50 хиляди човека. Каква ще е вашата реакция, при все, че вие знаете всичко това нещо, публично, ако допуснем, че е истина? Ето, аз го казвам публично. Има министър на вътрешните работи, има министър на външните работи. Моя колега Валери Симеонов преди две седмици беше на среща с министъра на външните работи и поиска в Турция, извън нашите дипломатически представителства, консулства и посолства, те са 4 на брой, да не се откриват други секции точно поради намесата във вътрешните работи на България. Не съм чул да има реакция на външно министерство. Министерство на вътрешните работи може да контролира процеса. Най-малкото, което е българското външно министерство, на базата на информацията, която имаме, след като я казвам аз публично, смятайте колко повече и по-сериозна информация имат специалните ни служби. И ведомства като външно министерство. Означава ли това, че продължава да има някакъв натиск от страна на Турция? Викате турския посланник и му казвате в прав текст. Ако за пореден път Турция се намеси в изборния процес в България, това ще влуши между съседските ни отношения в прав текст. А не да става обратното, турския посланник да обикаля министерства, да обикаля политически партии да ги натиска. Защо няма реакция? Защото в българския политически живот има доста безгръбначни хора. И така е 27 години. Защо не се случи това да се увеличат пенсиите на хората? Защо не се случи да се преборим с битовата престъпност? Защо не се случи да направим нещо да се развива икономиката? Защото българската политическа класа в голямата си степен гледа какво ще им кажат отвънка. От Брюксел, Вашингтон, Анкара, безгръбначна, навежда се, готова е заради 5 лева, които трябва да прибере да продаде националните интереси. Господин Каракачев, ето за това се случва. Това го виждаме. Означава ли, че има вероятност политическа партия по метода на изключването и, разбира се, на логиката, политическата партия ДОС да влезе в парламента с подкрепата на изселниците? Няма такава вероятност, защото въпреки, че държавата ни отново е на колене, аз ви гарантирам, ето казвам го публично, за пръв път. 1000 автобуса се готвят. Ние ще затвориме границата, не в деня за изборите. Ще затвориме една седмица преди това. Ще затвориме граничните пунктове с Турция. Това безобразие и мълчание на българските институции не може да продължава. Каква са жива верига? С какво? С жива верига ще ги преградим с рейсови и с коли. И ще предупредим предварително българските граждани да не пътуват в едната и другата посока.
Това не може да продължава и не може някой да ни се бърка във вътрешните работи по този брутален и безцеремонен начин и българските правителства да мълчат и да се навеждат. Обединени патриоти излизат на границата, правят жива верига и запрекват ръкави, както се казва, и сами ще решават този проблем, който е всъщност дипломатически. Той е политически. Приказката за неволята. Дипломатично-политически. Приказката за неволята. Когато ти се щупи каруцата, няма нужда да викаш неволята, а трябва да си запретнеш ръкавите и свършиш работата сам. Между другото, правили сме го това кога? Нещо. 2009 година. Кога ще го правите кога ще сега? Се случат, ще го направим поне от една седмица преди изборите. Една седмица преди изборите. И ви казвам, правили сме го 2009. И тогава действително влизаха и ни автобуси. Имаше ваши колеги с телевизионни камери, които снимаха така наречените екскурзианти. И те на въпроса, къде отивате, те казват на избори. За кой ще гласувате? Те не знаят името на партията, за която ще гласуват и казват само номера. И вадят едни листчета, на които са им написани номера, за който трябва да гласуват. Е, това е намесата, която трябва ще да спрете. Ще успеете ли да ги спрете с хора? Ами ще тези 1000 автобуси, това е огромно количество. Те няма да влязат в един ден, те ще влизат поетапно. Плана е да влизат. Вие ще бъдете там през цялото време. Нямаме никакъв проблем от към ресурси от хора да затвориме границите в продължение на цяла седмица. Господин Каракачан, всичко е хубаво, както го представяте, правите жива верига, решавате проблема. За съжаление, не е хубаво. Ще ви кажа, защото няма държавата. Метафорично го употребявам този израз. Как обаче ще спрете тези хора, ако чисто законово те имат право да гласуват в нашата страна? Ей, така ще не подлежите ли вие тогава на санкции? Подлежиме, така е. Подлежиме. Нека да ни накажат. Какво ще стане, нека българската държава да накаже тези, които защитават нейните интереси, а не тези, които ги нарушават. Тогава ще стане ясно за какво става дума. Няма ли да има арестувани от хората, добре, които ще изпратите? Мислите, че ме притеснява това да ме арестува някой ли? Прочетете историята на ВМРО. Пълно е с хора арестувани, лежали по затворите или убити. Още не ме интересува. Да обобщим, една седмица преди изборите. Арест. Не може да ме оплашат. Една седмица преди изборите Обединени патриоти правят жива верига на границата с Турция, за да направим. Не допуснат автобуси с... За да покажем на институциите, че трябва да си размърдат задните части. Ако те не го направят, нали се сещате, че колкото и живи вериги да направим, те са няколко гранични пропускателни пункта, ние ще ги спираме, но ако държавата не се заеме да реши този проблем, то ще продължава. Господин Каракачан, ще използвам вашия въпрос и ще го опърна към самия вас, разбира се. Какво се случва в Черно море наистина? Защото разпали страстите, говорейки за границите на България, за външните граници на Европейския съюз с Черноморския регион. Стратегията на Европа е ясно, че не стана сега, обаче може би се готви военна стратегия там. Аз ще ви кажа моето становище. Моето становище. Това е част от една голяма операция, която се провежда с цел да се засили ескалацията между Европа и Съединените щати от една страна и Русия от друга страна. Знаете, че в Съединените щати спечели Доналд Тръмп, който заяви един нов курс и търси диалог с Русия, за да укроти топката, както се казва. В същото време обаче, срещу него има мощна опозиция. Мощна опозиция от страна на, айде нека да ги наречем образно, ястребите във външната политика, които провокираха през последните 10 години тази политика на конфронтация с Русия. Абсолютно ненужна, между другото, нито на България, нито на Европа. В момента, в който Тръмп заявява нови приоритети и търсене на решения и компромиси, просто целта е да се провокира един конфликт и да се засили напрежението, за да не може да има връщане назад от досегашната политика. Не може ли това да се окаже? Вижте, се не може ли се окаже опасно това обаче? Естествено, че е опасно, точно за това реагирах вчера. Вижте какво се случва в Украина. Украинците започват да струпват армия и да дрънкат оръжие по отношение на така наречените две републики в източна Украина. Вместо да се водят преговори, да се водят разговори на масата и да се търси компромис, там започва да се дрънка оръжие. Това е естествено, че настройва руснаците към една по-твърда политика. Никога в Черно море не е имало подобен вид флотилия. Имаше един опит, който беше направен от тогавашния президент Плевнелиев и военния министър Ненчев, да се създаде една флотилия между Турция, България и Румъния, естествено ясно срещу кого насочена. Тогавашният премиер Борисов спря това действие. Господин Каракачан. Сега какво се случва? Едно служебно правителство, което не му е въобще в работата да се бърка в подобни геополитически проблеми, а основната му задача е да подсигури провеждането на изборите, да подсигури машините за гласуване, защото изборите ще ги бъдат за невалидни, да реши проблема с купуването на гласове. Това с машините приключи като че. Едно правителство, служебно, което е за 2 месеца, отива
и дава съгласието да правим нещо подобно. Господин Каракачанов, вие бяхте изключително рязък във въпроси и към президента Румен Радев, и към служебният министър Стефанянов, за това, че трябва да се даде повече информация за това засилено присъствие в Черно море на НАТО. Кажете ни, получихте отговора, ли такава информация? Не, не сме получили. Отговора на военното министерство въобще не ме задоволява. Не знам кой ги е накарал да напиша това безумие, но това не е решение. Отговорът е, че още на 24 юни 2016 година има подобно решение на Министерски съвет. Да, има такова решение на Министерски съвет, но има и спряна процедура след това при бившия министър-председател Борисов. Сегашният Министерски съвет не може и не трябва най-вече, позовавайки се на едно решение от преди повече от половин година, да започва ни действия, които ще вкарат България в една ситуация, от която ние нямаме интерес. Напротив, българското правителство и всички български политически партии вчера това ги призовава да направят. Нека всеки един да си каже мнението за това. Искаме ли в Черноморския басейн и в Черноморския регион да се дрънка оръжие и да се създава напрежение, или искаме зона на мир и спокойствие? Вие как мислите, ако се появи тази флота натовска в Черно море, в която ще участваме и ние, как биха реагирали остатъците? В момента обаче, за съжаление, темата се прехвърли към предизборната кампания. Разменяха ние репликите, ястребите, връбчета и така нататък. Хубаво, да стигнахме до ГЕРБ и БСП. Коалиционната политика да обсъдим накратко, защото времето ни приключва. Първият въпрос тук е, защо Волен Сидеров се отказа от мястото в 25-ти многомандатен район? Заедно ли го взехте това решение или? Волен Сидеров направи едно показно. Как един лидер, за разлика от другите политически лидери, които се бутат да бъдат на най-дългите листи начело, и то по две листи, да не би случайно да си загубят мандатчето, Волен Сидеров показа, че като политически лидер той не търси сигурното и 100% гарантираното. Защото в 25-ти избирателен район резултатите, които ние имаме от президентските избори, показват повече от два мандата. Тоест, месото там беше бетонирано, както се казва. И на първия, и на втория, че може би и на третия в листата. Волен Сидеров отиде в един от най-късите избирателни райони, Ямбол, който е 4 мандата. Това е неговия роден град. За да покаже и да даде пример, включително на такива, които пищат, че не са на избираеми места и си търсят друго място под слънцето, че един мъж може да отиде да се бори в една надпредвара, дори в най-късия район. Защо вас ви няма там? Защо вас, Валери Симеонов, двамата лидери, ви няма в лидерската битка? По традиция вече от 2013 година вода листата, началото на ВМРО, после на Обединени патриоти в град Плевен. Аз също не вода Софийска листа. Защото мисля, че има достатъчно хора в Обединени патриоти, които имат правото да се развиват, поемайки битката върху себе си. Какво значи лидерска битка? Аз се явих на лидерска битка на президентските избори. Видяхте ли някой от или сегашния президент, или кандидата на ГЕРБ да се явят на дебат с мен? Това е лидерска битка. Въпрос това са на приказки. Избор от самата партия. Ако желаят Корнелия Нинова и господин Борисов дебат с мен или с господин Сидеров, няма проблем, защото ще го наречем пак лидерска битка, ще дойме вашето господин Каракачанов. Трябва ли да бъдем в един избирателен район? На няколко пъти лидерът на БСП, Корнелия Нинова, беше така обявена за следващия премиер. Явно е спряга традициите на партията. Ако приемем, че социалистите могат да изместят ГЕРБ в следващия парламент, като лидери съставят правителство, патриотите ще го подкрепят ли или оставате твърдо убедени, че трябва да се търси дясноцентристка коалиция? Аз съм твърдо убеден, че трябва да се търси национално съгласие. Какво означава това? Това означава, че за мен е абсолютно безмислена цялата тази конфронтация между ГЕРБ и БСП. Въобще цялата тази конфронтация в обществото през последните 25-6 години. Значи ли това, че сте за широка коалиция? ГЕРБ, БСП, патриоти? Значи, че в България, за разлика от всички други държави в Европа, не в Европейския съюз, има сериозни проблеми. България е на първо място по смъртност в Европа. С най-ниски доходи в Европа. С най-ниска раждаемост в Господин Европа. Господин Каракачанов, конкретно. Може ли да довърша все пак? Нали? Хубаво е това, че започвам нещо, но не е хубаво, че ви ме прекъсвате. Това означава, че другите европейски държави, които намериха начина да си подадат ръка различните партии да върват напред, и в една Албания пенсиите и заплатите са по-добри от България. В една Македония, втората българска държава, там нещата са много по-добре, отколкото в България. Това означава, че има нещо сбъркано в този 25-годишен модел на омраза и конфронтация. А сбърканото е нашите политици да се правят на леви и на десни, да си слагат едни брошки и едни значки брюкселски и по този начин да загробва държава. Това ли е идеята за правителство на националното спасение? Ами нека да го наречем национално единство. Спасение, чак не сме стигнали до там да умираме.
но сме в изключително критична ситуация, като демографска криза, като ниски доходи, като разбита икономика и много, много други неща. Това означава, че според мен няма нищо, което трябва да спре БСП и ГЕРБ, Обединените патриоти и други български, подчертавам, партии, да седнат на една маса и да се разберат какво трябва да направят не за партиите си майки в Брюксел, а какво трябва да направят за българския народ. Ще настоявате ли за някакво такова? Ще настоявам, разбира се, защото това е нормално. Виждате, че разбира се, Обединените патриоти са фактора, които могат да натежат и да направят правителство и вляво и вдясно. Но не смятам, че това е решение. Благодарим ви много за този разговор.